Приятели, здравейте! Аз съм Хаджи от Black нас и реших да ви покажа един бляскав маникюр, който продължете така с розово и бляскаво. Може да съм го направя на цялата ръка. Търпиче, започвам сега. Изчистете хубаво ногтите и оформете добре. С пила може и аз имам такава пила, като съм много доволна от нея. Много е хубава. Може да се и такава пила. Тя не е толкова хубава, но тук, понеже има връхче и помага да някога излезне лак от върхта на ногтите, да го примахна. И така, този сребърен ефект, т.е. златен ефект, става с ето тези златни нещица, които са страхотни. Те са в кутийки и се предлагат за по 1 левче, ако намерите някъде, аз ще купя за 1 левче. И така, слагате топ лак, основа и отгоре, като още е мокър, поръсвате с тях. Няма нищо сложно, много е лесно. Ако искате да го направите на всички пръсти, но изглежда много. Изглежда много. Сега ще нанеса и моят лак. Нанесете си първо лак основа, аз вече съм го направила. Не ми се сърдете, защото нали тя го направи преди да запише клипа. Направи го, защото клипът първо става много дълъг и просто е много лесно да се нанесе лак основа. И защото този бляскавия вариант също е бебешка работа. А пък ако не сте го разбрали, няма нищо, пишете на коментарите долу. Аз ще ви покажа как става, защото може да не съм го обяснила добре. Така, нанасяме хубаво лака. Моят лак сега, ако го харесате, днеска да си го купите естествено. Така ще ви кажа кой номер е, откъде е. Само един момент. Също тук ми излезне малко лак и да го изчистя. Можете да ползвате някаква подставка, обаче аз не ползвам, вече съм свикнала с лаковете и се получава ето този страхотен лак. Ама да ви кажа, лакът просто е невероятен. Получава се страхотно. Ето. Направо, какво е нужно да ви говоря? Лакът става невероятен. И така, ето го. Просто много хубав. Аз много го харесвам. Този модел лак, аз го видях в едно клипче. И така, чао! Приятели, здравейте, аз съм Хаджи. Днеска бях на село, сега се връщам и реших да направя видео, защото вчера си купих много нови неща. Едно от тях е тези обувки. Макар че вече съм ги обула, обул ги вкъщи, защото съм много хубави и не мога да им издържа. Така.
ето ги. Много са хубави. И исках, ако изобщо исках гледа това видеоклипче, да и честитя за лаптопа, защото сега влизам в YouTube и видях, че са и купили лаптоп честито. Защото ако гледаш това видеоклипче, купих си едно яке, много готино, но просто много ми хареса. Ако някой от моя клас гледа клипчето, утре със сигурност ще съм с новите си дрехи. Купих си нова блуза, която много ме кефи. Сега няма да ви показвам, защото видео ще стане много дълго. Днес искаш да ви съобщя, че 2-3 дена нали, няма да мога да обновявам, понеже няма съм тук в града, ще ходя на село. Така. И реших да ви пусна това видеоклипче. И така. Чао!